Тази песен е част от историята на Левски. На 30 юни 1971 година бях болен от заошка. Нямаше как да ме качат в самолет, за влак нямаше билети и нашите от морето ме качиха на такси. Баща ми си даде последните пари и пътувахме към София. Бяхме във Варна и тръгнахме към София. Бил съм на 5 години. Малко неща си спомням от тогава, но това няма да забравя никой. Държавното радио в новините съобщи, че в катастрофа край Витиня е починал Георги Аспарухов. Баща ми се разплака, шофьора на таксито спря колата, излезе от нея и рева някъде към 10-15 минути. Аз лежах с един компрес от маслини. Не знам защо казаха, че това помага за заошка. На задната седалка и се чудих какво става, но се разплаках и аз. Стана ми мъчо за Гунди. От дядо ми бях слушал за него. 1971 година тръгна от София за Враца, но никогаш не стигна. Истиот ден, по 10 час от предпладне, на местото наречено Витиня, со кола Алфа Ромео удрија во резерварот на една теретна кола. Од чиј судар Алфа Ромео се запали да смртта немилосърдно взеде два млади живота. Две големи фудбалски звезди престанаа да светаат, кои никогаш повеќе не ги видиме на фудбалските терени во Бугарија и надвор од неа. Посебно на меѓународните надпревари како што беа утакмицата со Англија, Перу, Мексико и многу други надпревари. Милиони обожаватели останаа со нажалени и тешко ранети срца, знаејќи дека никогаш повеќе нема да ги видат звездите на бугарскиот фудбал, своите любимци Гунди и Котко. Дядо ми почина отдавна. Бутна го кола, докато искаше да си купи вестник Спорт и да види как отразяват мачовете вчера. Преди 6 месеца загубих баща си. И той беше от Левски цял живот. Знам, че сега е мой ред. До вечера ще заведа синовете си на мача на Левски. И знам, ако Господ ме дари с внуци, какво ще им отговоря, ако един ден ме питат: дядо, ние от кой отбор сме? И знам, че когато сектор Б извади знамето с лика на Георги Аспарухов, той е жив за всички нас. Той ще бъде до вечера с нас и заедно с него ще кажем: честит рожден ден, Левски! Гунди е жив заради нас и ние сме длъжни да пазим легендата за синия клуб. Като всички малки момчета, и аз обичах футболната игра и я играех с удоволствие. В нашето училище, 4-та гимназия, която се намира в квартал Редута, по-настоящем 23-та гимназия, нашия отбор участваше в първенства, които се провеждаха в района. Именно на тези първенства другаря Коци Георгиев, треньор на детския отбор на дружеството, хареса няколко момчета от нас и ние бяхме призвани да отидем да се явиме в дружеството и да започнем да тренираме. Именно на тези състезания ние започнахме през 1957 година и започнахме да участваме в първенствата на дружеството. Ми е интересно да ви кажа, че
През времето, докато играя в футбол, не съм винаги бил с номер 9. Отначало започнах с номер 3 в детски отбор, след това с номер 6, с номер 8 като конструктор и накрая с номер 9. Това стана през 1957 година. С последствие, при отбиване на военната служба, бях в Ботев, Пловдив, и след това се завърнах в Левски. Не разчитам на това, на което всички разчитат. Никога няма да забравя тези думи на Витишни. Аз самият винаги съм разчитал на изненада. При всички случаи късно е да мислиш, когато топката е от теб. Мисълта трябва да изпреварва играта, да я предогажда, да я насочва и диктува. Затова най-често побеждава съперникът, който е имал по-бърза мисъл. До вечера, след 20 часа започват тържествата на националния стадион. Дано стадиона да е пълен до дупка, както се иска на всички левскари. 20:45 е матча. В 0 часа Левски ще отпразнува 100 годишнината. Надявам се подобаващо. Така завършва една голяма глава от историята на Левски. Първите 100 години. Ще има още много глави, убеден съм. Всичко зависи от обичта на хората, а тя е безгранична. Това бяха минутките на водещия. Господ да пази Левски и България.